Приватизацията по времето на Иван Костов 1997-2001 остава една от най-спорните теми в българската икономическа и политическа история. За едни тя е необходима стъпка към пазарна икономика, докато за други представлява разграбване на държавните активи, довело до сериозни икономически и социални последици. През 1997 година България се намира в тежка икономическа криза, с хиперинфлация, фалирала банкова система и голям държавен дълг. Под натиска на Международния валутен фонд и Световната банка правителството на Иван Костов предприема ускорена приватизация с цел привличане на чуждестранни инвеститори, ограничаване на държавните разходи и подобряване на ефективността на предприятията. В рамките на няколко години почти всички държавни предприятия преминават в частни ръце. Един от най-големите проблеми на този процес е продажбата на стратегически предприятия на ниски цени. Много ключови индустриални обекти и финансови институции са приватизирани без ясни гаранции за инвестиции и запазване на работни места. Сред най-спорните сделки е продажбата на Нефтохим Бургас на руската компания Лукойл при условия, които критици определят като неизгодни за държавата. Също толкова противоречива е и съдбата на металургичния гигант Кремиковци, който след приватизацията фалира, оставяйки хиляди хора без работа. В банковия сектор една от най-големите финансови институции, The Bull Bank, е продадена на италианската Unicredit, като мнозина смятат, че сделката е била на значително по-ниска цена от реалната й стойност. Друг съществен проблем е масовата приватизация чрез бонови книжки, която уж трябва да даде възможност на обикновените граждани да участват в раздържавяването. На практика обаче малцина успяват да извлекат полза, докато финансово подготвени лица и групировки изкупуват голяма част от активите. Приватизацията по времето на Иван Костов остава обект на сериозни дискусии и до днес. Защитниците й твърдят, че е била неизбежна и необходима, за да се стабилизира икономиката на страната. Критиците обаче я виждат като начин за прехвърляне на държавно богатство в ръцете на малка група хора, което довежда до задълбочаване на социалното неравенство и обезценяване на цели индустрии.